Здравейте, приятели! Аз съм Александър и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще разгледаме смъртта на цар Борис III, всички конспирации около нея, последните дни на царя и общо взето всичко около темата за смъртта на Борис III. И сега, нека да започваме. Преди да започнем, само ви напомням, че можете да се абонирате за канала с камбанката, ако искате още такова съдържание. Благодаря много, сега нека да започваме. На 14 август 1943 г. царят заминава за среща с Хитлер в неговата главна квартира Волфсшанце, известна също като Вълчата барлога. Там, на срещата си с Борис III, Хитлер настоява да бъдат изпратени български войски на източният фронт срещу Съветския съюз. Царят обаче твърдо отказва. Той е абсолютно решен, че иска да изкара България от войната. На 18 август цар Борис III изкачва връх Мусала и прекарва следващите 2 дни в царската си резиденция, наречена Царска Бистрица. На 23 август царя е на посещение в посолството на Съветския съюз в София. Същата вечер цар Борис III и неговият съветник Йордан Севов са поканени на вечеря от италианския посланник в София в италианското посолство. На 24 август царят изпада в безсъзнание, като от двореца подготвят самолет, с който да пристигне индийски лекар, който е един от водещите специалисти тогава по отровите. Само една бърза вметка. Не е ли странно как точно един ден след посещението си в италианското и съветското посолство, царя след като получава безсъзнание и повръщане, първото нещо, което всички си мислят да е отравяне? Но за това след малко. На 26 август 1943 г. състоянието на царя се влошава драстично, но дворецът още пази в тайна неговото състояние. На 27 август камердинера на цар Борис III Свилен стои до царя в един от малкото моменти, в които той проговаря. Тогава царят пита за времето, на което той получава отговорът 16 часа и 20 минути. Тогава с мъки царят отговаря утре по същото време, но не довършва изречението. Това са последните думи на цар Борис III. На 28 август 1943 г. в 16 часа и 22 минути умира цар Борис III. Обстоятелствата около смъртта му и до днес са обект на дебати от историци. И макар официалната теория да е сърдечна недостатъчност, мнозина смятат, че царят е бил отровен. От писмо на 29 август германският пълномощен министър в София Адолф Бекерле коментира разговора си с лекарите, лекували царя. Там той споделя, че те смятат, че царят е бил отровен. Още повече много изпускана подробност е, че нито един германски лекар не поставя подписа си под официалната диагноза на смъртния акт на цар Борис III. По думите на немския професор Штефан Апелиус, дълго време занимаващ се с проучването на нацистските архиви, точно по темата за смъртта на царя, той казва, че там ясно пише, че смъртта на царя е от отравяне, от отрова с азиатски произход, която действа бавно и засяга сърцето. Според една от версиите, царят е бил отровен още при посещението си в така наречената Вълча барлога на фюрера. Смята се, че отровата е била поднесена върху чинията, с която се е хранил царя, като същата тази отрова е била тествана в нацистските лагери, за да се потвърди силата й. В това видео днес ще направим нещо различно. До сега все ви споменавах официалните теории и гледах да бъда неутрален. Днес това се променя. И сега е ред на моето мнение. Нека помислиме критично. Какви ползи би имала Германия от това да отровя цар Борис III? Ами, реално ако се замислим, според мен никакви. На практика, така или иначе, Германия много държи на това България да изпрати войски на източния фронт. Замислете се колко по-трудно би било това, ако България хипотетично има нов лидер. Още повече, че България е доста приближена до Германия. И нека се замислим, че България може би е единствената държава, която е най-близко в плановете на Германия за войски на източния фронт. Все пак Япония се бият с Америка.
а са доста далече географски. Италия вече е осъществен преврат и Бенито Мусолини не е на власт. Тогава, на практика, ако се замислим, България е единствената държава, която може да окаже военна помощ на Германия. Тогава, защо има на тях да отравят цар Борис III? Няма логика според мен. И сега тук идва ред на другата разпространена хипотеза, а именно, че смъртта на царя е от Съветския съюз. И сега ще ви обясня защо аз лично съм привърженик на тази теория. Нека се замислиме само, че преврата на 9 септември 1944 би бил доста по-труден, ако България има собствен цар. Затова не е ли било по-логично Съветския съюз да са тези, които реално отравят царя? Защото още повече операция Барбароса така или иначе вече се проваля. Затова Съветския съюз, ако хипотетично има планове така или иначе да мине през България, не е ли било доста по-лесно да я превземе и буквално да я окупира, ако България няма собствен цар? Нека се замислим само над това. Ако на практика обстоятелствата около 9 септември 1944 всъщност са доста добре подготвен план, тогава смъртта на цар Борис III не би ли била нещо, което е така доста неизменима част от плана? Това беше моето мнение за смъртта на цар Борис III. Ако вие мислите, че можете да допълните с нещо или да изкажете друго противоположно мнение, можете да го напишете в коментарите. Благодаря много на всички, които останаха до тук. Чао и до нови срещи!